Здравейте! Това видео е за една нова ажурна мрежеста и типично лятна плетка с необичаен релеф и текстура. Схемата на плетката е от 3 бримки и 2 реда. На мострата броят на бримките е кратен на 3 плюс 2 крайни. Изпълнението на плетката е лесно, няма наметки, свивки, кръстосани бримки. Ефектът се получава от 2 вплетени една в друга бримки. Ще ви покажа как. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка. Следват 3 бримки в основата на плетката. Първа, втора и трета. Първата сваляме, конецът е отзад. След втората изваждаме една дълга бримка, подхващаме първата и я намятаме върху нея. Следващите две изплитаме лицево. Това е цялата схема. Сваляме, изваждаме бримка, намятаме върху нея, две лицеви. Сваляме, изваждаме бримка, намятаме върху нея, две лицеви. Сваляме и изваждаме бримка, намятаме върху нея, две лицеви. Плетем така до края на реда. Втори ред от обуковата страна. Тук от началото до края на реда плетем само обуково. При плетене в кръг разликата е във втори ред. Там всички бримки се плетат лицево от началото до края на реда. Представих ви една стилна, семпла и много лесна плетка с красив релеф и нежна ажурна текстура. Идеален избор за дрехи и аксесуари за лятото. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!